Сашо! Влиза малко, бе, момче! О, Чичо Петре! Казвам ме бързо, защото репетирам. Абе, Гоше, ще оглушаем с това твоя думкане, бе. Здравето ни се взе. Айде, мани мене, ми кокошките пристана да носят. При 20 кокошки и цял пазар купувам. Аз и на война съм бил, ама такова чудо. Бомбардират първ път. А при тебе спиране няма, от сутрин до вечер. Какво е това чудо, бе? Какво беше това твое изкуство, бе? Оглушаваме, бе, Гоше! И Бетовен е бил глух, обаче гений. Така че не се бой, няма страшно. За Бетовен не знам, то си е негова работа. Аз ти казвам, че не се трае вече. Роднини сме всичко, обаче свирай. Цяла година как не се умори, бе, момче? Няма как, Чичо Петре. Това е изкуство, иска жертви, жертви. Ти знаеш ли как е започнал един Луис Армстронг, например? При това негър и то в Америка. Но трябва веднъж да се започне. Какво започване, бе, момче? Аз ти говоря за спиране. Ти тумба-лумба, тумба-лумба. Стига вече. Тумба-лумба, тумба-лумба. Ма това е музика, Чичо. Само че ти мога да усетиш, да я почувстваш. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. А, така не. Така вече ще скараме. Нямаш право да обиждаш. Не мене. Музиката нямаш право да обиждаш. Всеки, който не разбира, и бърза да пикае. Гоше. Няма Гоше. Няма Гоше. Аз всичко съм фърлил там, а ти пикаеш. Ех, Чичо. Гоше, не може ли тая работа малко по-тихо, бе? Не може, Чичо. Има тихи места. Пиано. Обаче има и силни, форте. Ай, Сиктир! 10 дена ще свира под прозореца. Да не е лай заминели!